Чувам вам нещо, но какво? Нещо опасно, дали е то? Имам 100 причини своя ден да продължа, този нощен шепот от ума да залича. Може да е глас, по-скоро звън или пък шум, май има нещо, но абсурд, това е в моя ум. В замъка са моите любими същества, не мога да приема тази глупава игра. Вървях без посока, не търся повод друг, вече не искам да рискувам и ще спра до тук. В пътя не познам. Кажи, не мога вече да заспя, може би ме подмамваш своя път да проваля. Или си някой, който е различен като мен, самотен дух, който чувства се в плен. Тази сила ме увлича и усещам порив нов. Трудно е да кажа не на това.